Господи, смири се за сестра Мария, помилвай я и цари я сега, ако това е нападение. Ма мри го това нечестивец. В името на Исус напусни духа, душата и тялото на сестра Мария. Враже, лукави, бягай. Напускай това събрание. Господи, благодарим ти, че ни събра на молитвено събрание тази вечер. Благодарим ти, че си дошъл да ни посетиш, да присъстваш при нас. Ние ти благодарим, Господи. Ето сега е страстна седмица, в която ще си спомним за Твоите мъки, за Твоите страдания, за Твоето унижение. Ти дойде на тази земя, за да ни избавиш от проклятията, от клетвите на закона. Молим те, Господи, помилвай ни, благослови ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Молим те, ръководи ни и пази ни, всички имаме нужда от Твоето помазание и присъствие. Сила ни дай, Господи, сила дай на сестра Мария да се изправи. Господи, помилвай я. Молим те, Господи, благослови сестра Теодора. Благослови, помилвай, Павел. Милост, Господи, за всички Твои измъчени души. Смири се, Господи, на Твоите люди, помилвай ги, благослови ги. Благослови това наше събрание и ръководи ни, Господи. Милост за Стайко, милост за Боремира, милост за брат Тодор, милост за Панчо, за Пламен, за всички нас. Мини от глава на глава, за брат Виктор и семейството му. Помилвай ни и молим те за Ели и дома и за сестра й. Господи, за сестра Станка и нейния дом. Господи, за Дани промисли и за бъдеще. Молим те, Господи, благослови и тая сестричка Доротея и освободи от страха, да настане мир в душата й. И затова ние те молим за мир в домовете ни, за мир в църквите ни, за мир, Господи, в страната ни и народа ни и опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Пази Твоите деца от катастрофи, пътно-транспортни катастрофи, пази ни от настинки, от заболявания, от препъвания, от падания. Бъди с нас и с нашите роднини. Привличай нашите роднини към себе си и прибавяй ги към спасяващите се, Господи, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, поклон на святото Ти име, Свята Тройце. Амин. Ще прочетеме от Матея един пасаж от 17 стих на 21-та глава. 11-та глава от Матея? Не, 21-та. От 17 стих. И като ги остави, излезе вън от града на завитание, дето и пренощува, а на сутринта, връщайки се в града, огладня и видя край пътя една смоковница, отиде при нея и като не намери нищо на нея, освен едни листа, каза й: занапред да няма вече плод от тебе вовек, и смоковницата веднага изсъхна. Като видяха това учениците, се почудиха и казаха: как ти веднага изсъхна смоковницата? А Исус им отговори и рече: истина ви казвам, ако имате вяра и не се усъмните, не само това ще бъде извършено със смоковницата, ще извършите, но ако и на тая планина кажете: дигни се и се хвърли в морето, ще бъде. И всичко, що поискате с вяра, в молитва с вяра ще получите. И когато дойде той в храма и получаваше, пристъпиха до него първосвещениците и стареите народни и рекоха: с каква власт вършиш това и кой ти е дал тая власт? Исус им отговори и рече: ще ви попитам и аз една дума, ако ми отговорите на нея, аз ще ви кажа с каква власт върша това. Кръщението Йоаново откъде биде? От небето ли или от човеците? А те
разсъждаваха помежду си и думах. Ако речемо от небето, ще ни каже, а защо му не повярвахте? Ако ли речемо от човеците, боим се от народа, понеже всички имат Йоанна за пророк. И отговорих Исуса и рекоха. Не знаем, а той им рече, и аз не ви казвам с каква власт върша това. И как ви се струва, един човек имаше двама сина и отиде той при първия, та каза, чедо, иди днес работи на лозето ми. Но той отговори и рече, не искам. А после се разкая и отиде. И като иде при другия, каза му същото, той отговори и рече, ще ида, господарю, ала не отиде. Кой от двамата изпълни бащината воля? Отговарят му първият. Исус им рече, истина ви казвам, че митарите и блудниците преварват ви царството Божие. Защото дойде при вас Йоан по пътя на праведността и вие му не повярвахте. А митарите и блудниците му повярваха. Вие пък като видяхте това не се разкаяхте отпосле, за да му повярвате. Чуйте и друга притча. Имаше един човек стопанин, който насади лозе, огради го, с плет и скопа в него лин, съгради кула и като ги предаде на лозари отиде си. И когато наближи гроздовер, той изпрати слугите си при лозарите да му приберат плодовете. А лозарите като ловиха слугите му, едно го набиха, друго убиха и трети с камъни прибиха. Пак изпрати други слуги, по-много от първите и с тях сториха същото. Най-после изпрати при тях сина си, като каза, ще се засрамят от сина ми, но лозарите, като видяха сина, казаха помежду си, този е наследникът, хайте да го убием и да присвоим наследството му. И като го уловиха, изведоха вън от лозето и убиха и тъй. Като си дойде господарят на лозето, какво ще направи на тия лозари? Отговарят му, злодейците ще погуби зле, а лозето ще даде на други лозари, които ще му дават на време плодовете. Исус им каза, нима не сте никога чели в писанието. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа и е дивно в очите. Затова казвам ви, че Царството Божие ще се отнеме от вас и ще се даде на народ, който принася плодовете ми. И който падне върху този камък, ще се разбие и върху който падне, ще го смаже. И като слушаха притчите му, първосвещениците и фарисеите разбраха, че за тях говори. И дебнеха го да уловят, але се бояха от народа, понеже го имаше за пророк. Амин. Али от 17 стих почна? От 17, да. Така, може да седнете, ние продължаваме да говорим за времето, когато Исус влезна в Йерусалим, преспава в Витания, отново се появи в храма и продължаваше да говори на народа и по пътя за Йерусалим стана едно събитие с тая смоковница, че тя изсъхна. Веднага, още когато той каза да няма плод, тя изсъхна. Тълкователите, нали, говорят, че това е Израел, който вече няма да дава плод до века. Но това е един пример, Господ им показа, че ако те вярват, каквото и да повярват, ще им бъде, ако имат молитва с вяра. Защото ние много се молиме, и аз чувам изповеди, които цяла нощ се молих, а вярваш ли това, дето се моли? Еми, не знам. И как може да не знаеш? Това, за което молиш Бога, вярваш ли го, че Бог ще ти го даде? Ами не знам. Е, за какво се молиш? И си мислиме, че ако се молиме много нощи, ние и нощи ще получиме. Не от
дългата молитва. И Исус го казва още в Матея, четем, не от многото ви говорене, защото има хора, които много говорят. Обаче има една притча, една пословица казва, от всеки труд под слънцето има полза, а от многото говорене само вреда. Само вреда. И на друго место. В многото говорене грехът е неизбежен. Грехът е неизбежен. И колко пъти повтарам тук, нали? Повтарам, но никой не ме чува. Вашата сила е в мълчание, упование и послушание. Там ви е силата. Обаче никой не иска да ми повярва. Всички си вярват, че ако се молят две нощи и говорят на Бога, Барбора цяла нощ, той е задължен да ги чуе и няма да ги чуе. Ето, аз съм го пробвал, отказвал съм. Сега ще застана на молитва в 6 часа, се мога до сутрита в 6 часа. И вярвам, Господи, че ти ще изцериш сестра Мария, друга Мария. И в 3 часа ми проговори Господ и каза, стани, няма да изцери. Няма да изцери. Защо, Господи? Защото тя предпочита приятелство с невярващи пред приятелство с вярващи. Затова няма да изцеля. Да се молиш не 12 часа, а 20 дена по 12 часа няма да бъде изцеля. Обажда ми се сутрета по телефона. Сестра Мария, имам нещо от Господа, кога да мина да ти го разкажа. Брат Петре, сега имам една жена при мене, която е атеистка. Не е вярваща, но аз много държа на нея. Затова друг път ми се обади да ми разкажеш това, което имаш от Господа. Верно ли е това, което Святия Дух казва? И верно е. Вярно е. И защо е така? Защото е писано. Ние знаме Словото Божие, ама знаме това, което ни изнася това четене. Прелюбодейци и прелюбодейки, приятелството със света е връжда против Бога. И аз сега може да ми се разсърдат, но една сестра дойде при мене. Брат Петре, моли се, Господа ти каже дали да отида на море. Преди миналата година ли беше по-миналата? И Господ ми дава едно видение, че тя отива на брега на морето, тръгва по един стълб и пада и се удави. И аз си казвам, не отивай, но тя отиде. И сега е в окаяно състояние. Тя не се удави, но се удави в живота. И сега има едно същото видение, нощето за сестра си. Че тя е на брега на морето, влиза да плува, завъртела един такъв водовъртеж и я качва на един ескалатор надолу. И казвам, обади се на сестра ти и кажи, тя няма да повярва. Кажи на майката, и тя няма да повярва. Въпреки това им кажи, когато имате такива откровения, отиваш и казваш на този човек. Аз знам, че те понекога ме слушат там, а знаете, че на сестра и мъжа и беше се молил то Петър Велев, Господи, да умре. Петър Велев да умре, защото заблуждава хора. Какво се случи? Какво казва Исус? Ако имате вяра, ако имате вяра, обаче вярата е дар от Бога. За да имаме вяра, силна вяра, знаете ли какво се изисква? Непорочен живот. Не може ние да говорим за Бога и да вършиме безобразие и да кажем и дай ми вяра. Няма да ти даде вяра. Защо? Защото мозъкът ти е свързан с престъплението. Не ти е свързан с Бога. Казвал съм ви този пример за един католически свещеник. Отива при един обладан с кръста и казва, Сатана, излез от човека. Да излеза, ама не вярваш. Не вярваш? Той се фана за главата. И се скри някъде в планината, чете, моли се, пости.
И след това дойде с кръста по същия начин и каза, а сега нали знаеш, че вярвам. И той е демона, и освободи човек. Не може без вяра. Оня, който идва при Бога, трябва да вярва, че Бог съществува и богато награждава ония, които вярват в Него. Ама които не вярват, няма да стане. Няма да стане. Които вярват на други учения, на други неща, много интересни. Много интересни тълкования. Нали ние бехме в неделя в пещера, някакъв се е появил, някакъв корифей на апологетиката, който страшни работи показва. Обаче, тим човек, я виж какво говори за братята на Исус. И същите глупости, които ги проповядат някои, това, нали, са братя на Исус, Дева Мария ги родил и така нататък. И какъв е това корифей, който изопачава писание? Запомнете това. Словото Божие ясно и просто и то може да бъде разбрано за най-глупавите и най-прости хора и за най-учените. А щом проповедае за най-учените и много висок стил, не е Божие Слово. Това е мъдруване на човечеството. И ако имате вяра, и не се усъмните в това, което искате, всичко, що поискате в молитва, ще го получите. Всичко това е обещание от Бога. А ние молим и си кажа, ама да, ама дали Господ ще го даде това, дали ще ни го даде, дали няма да има. А за какво искаме ние? Какво искаме някакъв път? Помните ли какво поискаха апостолите, като минаваха през един самарийски град? Господи, искаме да падне огън от небето и да ги изтреби тия. Не знаете на кой сте дух. Може ли да искаме, Господи, дай квартал Красна поляна, да падне тук една бомба и да ги изтреби? Еми няма да ни даде глупости, да ни отговаря на глупости. Каквото искате, но какво и трябва да искаме? Всичко, каквото искаме в молитва, трябва да бъде по Божията воля и ние да сме наясно. Това Божията воля ли? Ако обаче не сме наясно, трябва да кажеме, Господи, аз искам това и това, но да бъде Твоята воля. Да бъде Твоята воля. Да бъде Твоята воля. Имаше един здравко на Пенка братовчет и казва, бе брат Петре, ти ги говориш едни работи, всичко каквото поискате от отца ще ви даде, ако има и вяра. Ами аз искам я она, дето пее там на Авона, певицата, Господ да ми я даде на мене за жена. Ама викам, за кво ти е, бе? За кво ти е? Ти ще станеш роб без здравко. Ама Бог нема да ми, ами нема да ти я даде, защото не е за тебе. Нема да бъде, ти ще и станеш роб, певицата. Искаме неща, това ли ще искаме от Бога? Или искаме да спечелиме какво беше там? Той е джакпота. Ето казвам, Иван Йорданов от Герман, спечели от лотарията мотоциклет. И вместо мотоциклета взема парите. Изяде парите и после дойде дома у нас и каза, брат Петре, през живота си не съм натрупал толкова грехове, колкото с тия пари. Ме те са дяволски пари. Те ще водят там да правиш грех с тия пари. Това ще стане. Ама ние ако спечелим джакпота, ще направим църква, ще направим, нищо няма да направим. Нищо няма да направите, ще правите грях, защото нечестно спечелените пари отиват за нечестни дела, има закони. И тук за тия, които работят или не работят на Божията нива.
Господ казва на всички. Пламене, иди работи, Димчо, иди работи, Иване, иди работи, Петре, отивай да работиш на нивата. Ами, да, ама сега ме боли рамото, боли ме кръка, боли ме това, намираме си и не отиваме. Но като се размислим и се стреснеме и казваме, о, Господи, трябва да отида на църква, днеска е разпети петък, как може да лежа дома? И отиде. А он е, да, Господи, тая седмица всеки ден съм на църква, обаче не отиде нито един ден на църква. Кой изпълни Божията воля? Оня, който обеща и нищо не направи, или той, който каза, че няма да отиде, па отиде и изпълни. Еми оня, който отида на нивата и работи. И следващата притча беше с лозарите. Злите лозари. И те разбраха, че за тях се отнася. Кои беха тия зли лозари? И фарисеите. Кои беха слугите му? Пророците. Пророците идваха в Израел, искаха да видят плодове от Божието Слово, но водачите вместо да дадат тия плодове на пророците, те ги убиха с камъни. Едни убиха, други набиха, трети с камъни убиха и така нататък и ги разпръснаха. И втори път пак. И третия път вече стопанинът, царя каза, ще пратя моя син, дано да се засрамят. И кой беше този син? Този син беше Господ Исус Христос. И той пророкува какво ще направят с него. Дайте да го убиеме, защото той е наследника и тогава ние ще наследиме лозито. И им задава, и го убиха. И им задава въпроса, какво ще направи господара с тия зли лозари? Ами ще вземе лозито и ще го даде на друг народ, който принася плод. И този друг народ, който принася плод, е църквата Христова. Тя принася плод. За съжаление, аз съм слушал проповеди, в които се казва, че той е друг народ, който Господ е отхвърлил израелския народ, е българския народ. И българския народ е избран от Бога да принася плод. Ама не е така. А е, другия народ е църквата. Нали? Ние с нощи говорихме. Там брат Тодор прочете. Дома на отца ми ще се нарече дом за молитва на всичките народи. На всичките народи. Това е дома на отца. И тук искам да го кажа пак, защото много евангелски християни считат, че Александър Невски не е Божий дом. Че Света София и Света Неделя не е Божий дом. А Божия дом и Божия храм е само в Йерусалим, който храм е разрушен. На всяко място, където се събират и се услужва богослужение в Господното име, е дом Божий. И това е дом Божий. Защото аз чувам някои сестри, това там на Болена Ливада не е църква, а какво е? И църквата не е сградата, а църквата са хората, които говори апостол Павел, един е дарба знание, друг дарба мъдрост, друг и изцелителни дарби, друг пророк, друг говори език и всичко това е Божия народ и Божието тяло. И ние сме по-отделно части на това Христово тяло. Това е църква. Това тяло влизат всички верни християни. И така Господ отне лозето от Израел и го даде на църквата. И той иска сега от църквата да дава плод. Защото църква, която не дава плод, ще и се отнеме лозето. И ония християни, които не дават плод, ще бъдат отрезани. Като пръчките, които не дават плод. Отрезва ги и ги хвърля в огъня, а ония, които дават плод, почиства ги, да
до година да дават още повече плод. И да се огледаме ние какво правим. Даваме ли или не даваме плод за Божието царство? И те разбраха, че говори за тях. Ми те веха се наговорили вече да го убият. Търсиха повод да го убият. И той им каза, за да се замислят и утре си кажат, ама ти не ни предупреди, ние не знаехме. Ето, предупредих ви. Искате да убиете наследник. Искате да убиете наследник. И самите те казаха, злодейците ще погуби зле. Те отговарят. А лозето ще даде на други лозари, които ще му дават то време плодовете. Ама после разбраха, че злодейците са те. Защото камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла, а те точно те го отхвърлиха. И тук по-надолу казва, и който падне върху този камък, ще се разбие. И върху който падне, ще го смаже. Нека чуят всички атеисти, антихристи, които се борят с църквата, искат да смажат Исус Христос и да го отпърлят. И да го махнат от църквата и да си сложат други камъни, фалшиви камъни, след които народа няма да тръгне. Току-що сега разбрах, че в едно училище учителя по рисуване учи децата да рисуват черепи. И ние се чудим, защо толкова много черепи се напълниха по дрехи, по обувки, по дънки. Черепи, черепи, черепи. Защо е така? Защото са получили инструкция от франкмасоните да се кланят на смъртта. Череп е символ на смъртта. Ние не се плашим, ако видим някой череп или кости, или това за нас не е страшно, но не може ли децата да рисуват гълъби, да рисуват цветя, да рисуват планини, да рисуват небето, да рисуват нещо красиво, ще рисуват черепи и кости. Какво е това? Той е художник и учител, е внедрен антихрист. Той е слуга на антихриста. И знаете за масонската ложа черепи и кости на фамилията Буш. Каква им е задачата? Да се поквари младеща. Каква е задачата с това Хелоуин? Да се поквари младеща, да се напълни със страх хората, децата, младите. И те мислят, че по този начин ще бъдат освободени от страха. Напротив, ще бъдат заразени със страха. Защото те ще се перчат едни пред други, че не ги е страх, но ще дойде страха, когато так са сами в къщите и той страх ще ги атакува. Е, Сашка се обади за Сандра да се молим, защото каза, обаче аз забравих какви там в кръвта много са намалели от химиотерапията и това е опасно за здравето, защото тая химиотерапия ме разрушава кръвта, убива кръвта, убива кръвните клетки. И сега си направи изследване на момичето и не мога да се сетя точно кои беха тия клетки. Са много намаляли след химиотерапията. И това ще даде поражение после. И същата тая Сашка, като отидахме от тех, нейният син си легнал и отгоре завид с едно одяло и върху одялото е толкова череп. Викам, какво е това? Ма това ли си пресписането? 16 годишно дете. Ма, дават ли си сметка тия мили сестри, които купуват тия баклуци?
които ги купуват. Ама нема други. Ще намериш други. Как да нема други? Как да нема други? Ами не, това, вика, е знамето на пиратите. Викам, синът ти пират ли ще го правиш? Твоя син пират ли ще става? И това е масово явление. Сестра ми купува едни обувки на едно бебе и ги занаса там на едни наши родини. И майката се обадила и казала, бе, Лелю Ани, ела до нас. Виж какво си купила на бебето. Обощенцата, череп и кости на обощенцата на бебето. Е, това ли ще рисувате? Какви са тия сатанисти? Ние ще се промъкнем навсекъде. Промъкват се. Обаче ще идва време, когато Господ ще каже, излезте! Излезте от блудницата, напуснете я, излезте от Вавилон, защото Вавилон ще бъде погубен. И какво направиха лозарите? Ами убиха го. Убиха го. И какво стана след 37 години с тия, които викаха, разпни го! Разпни го! А Пилат излезна пред тях и казва, не намирам никаква вина в този праведник. И има такъв обичай според закона, когато съдята трябва да каже, че един човек е праведен, той трябва да вземе един леген с вода, да си измие ръцете и да каже, той е човек, са ми го довели тук да го съда, но той е праведен. И той постъпва по Моисеевия закон. Измива си ръцете и казва, не намирам никаква вина в него. Обаче той имаше власт да го пусне, имаше власт да го распне. Така че това негово измиване беше едно лицемерие. Той не постъпи по Моисеевия закон. Когато си измива ръцете, той трябва да нареди, той човек е невинен, не го пипете и пуснете го. А той им го даде да го разпънат и да го убият. И какво стана след 37 години, точно след 37 години? Дойде Веспасиан и после Тит, разруши Йерусалим, изби 1 100 000 евреи и според Йосиф Флави около 200 000 са били разпънати на кръст, защото всички дървета, Йерусалим е на един хълм, отгоре на хълма. И този хълм целият е обрасъл с гора. И всички дървета около Йерусалим са били изсечени за кръстове. И тия хора, които са викали, разпни го, са отишли на кръстове. Какво стана? Погубили ги. Зле ги погуби. Самите те си произнесоха присъдът. Като дойде тях, зле ще ги погуби. Убийците. И ще даде лозето на други лозари. И тия други лозари са християните. Църквата, която трябва да дава плодове. Какви плодове трябва да дава църквата? В църквата идват хора, които казват, не мога да се отърва от наркотиците. И ние познаваме такива хора, които дойдоха и казаха, не можем да се освободиме от алкохола, от цигарите. Лекуваха ни в Суходол, лекуваха ни в Едикваси болница, лекуваха ни с иглообождане и с други природни средства. Никакъв резултат. Дойдоха и си отидоха здрави. И плода е на лице. И фиданка е здрава и жива, и илийката е жив и здрав и е свещеник в праве. Бивш наркоман. Моя кмет Долно Камарцял. Няма бивши наркомани. Има. Аз познавам такива бивши наркомани. Баптистката църква имаше един музикант. Наркоман. Господ го освободи. И други, които Господ ги освободил. Други са били болни от тумори, от раци, от различни болести. Бог ги освободил и ги изцерил. Ето го плода. И тия хора са повярвали в Господ Исус Христос и предават живота си на Господ Исус Христос. И лозето дава плод.
и Царството Небесно се пълни с народ, който е оправдан чрез вяра в Господ Исус Христос. И ние също трябва да се запитаме дали сме от единия, като единия син или като другия син, който единия син казваше, все обещаваше, големи обещавания пред Бога, това ще направи, това ще направи, нищо не прави, нали, ще поста, ще се моля, това ще направи. А другия отиде и работи на нивата. Кой изпълни волята? Ами това, който отиде и който работи. Можем ли да поработим и ние сега, християните, през тия дни? Можем, нали? Можем да поканим някой на църква, можем да отидем с някой приятел, да го поканим роднина на църква, да му дадем едно евангелие, да подарим една Библия, да подарим една брошурка или една книга с библейско съдържание и той човек да се замисли, да се заговори, да прочете, да се замисли и Господ може да го приведе. Но не едни на други да си проповядваме и да си говорим и по цели нощи, а да заведем некои близък, некои роднина, за който знаеме, че човека не е наясно, че човека бил излъган, измамен, за да може да направиме с труда си радостен празник на небето. Ето го плуда. Когато един грешник се кае, един грешник се кае, на небето е радостен празник. Това е лозето. Празниците на небето. Една душа се кае. Небето се радва. Но, за съжаление, трябва да ви кажа, че аз чух, когато бех на молитва, че на небето има и траурни дни. Когато християни много ефтино се продават. Много ефтино се продават. За 20 или за 40 лева стават предатели, предават братята и сестрите си и се продават. И на една конференция един брат стана и каза: «О, роде, роде, роде мой! Защо продадохте душите си за долари?» Не ги знам кои са, но некои са продали душите си за долари и в съдния ден ще видят колко ефтино са се продали. А това е вечен живот. Заради долари да загубиш вечния живот. И от такива лозари, които са и лидери, може би, и на църквата, и пастири, и владици, и патриарси, които не дават плод, а преследват и гонят ония християни, които дават плод, Господ ще отнеме лозето и ще го даде на такива, които ще дават плод. Така ще се случи. Те може да съвещават, да събират и да казват: «То ще го смажеме, оне ще го смажеме, ние ще командваме, ние сме и няма други, но ще дойде време да видят, че не са те, а е Той. Той е Исус и няма други. Той». И затова и ние нека да си замислим какво можем да направим през тия дни. Познаваме ли некой сиромах, некоя сестра, която е налегло? Ето, извършихме грях, обещахме, че ще отидеме да посетиме Здравка Тонева, и нея посетихме и тя вчера е починал. А щехме да ходим да я посетиме, некой да я посети. Нали? И вчера е починал, а утре ще бъде погребението в Горна Баня, гробищата в Горна Баня, от 12 часа. Ако някой я познава, ако я обича, е добре да
я изпрати в последния път. Но аз вярвам, че тя беше духовен човек, вярваше Бога, даваше Господ откровения, видения, директно и говореше и тя си е при Бога. А това е тялото, което хижата, която се е разрушила и трябва да се върне в земята и ще чака времето, когато при глас на Архангел и тръба Божия и тя и всички останали, които са преминали в Христа Исуса, ще се изправят и ще застанат пред Неговото лице. Господ да ни помогне, да ни помилва и да ни укрепи във вярата и да не се колебаме и да не се чудиме, когато искаме нещо по Божията воля. Той иска да искаме много неща по Неговата воля. Не го затрудняваме. Това не е като обносмана или някой такъв, който отиваме при Него да искаме нещо от Него и много се събираме и ще го затрудним. Нема да го затрудним. Той се радва на хората, които идват при Него и които искат. И казва, искайте, до сега не сте искали, искайте големи неща и Господ ще ви ги даде. Искайте! Искайте духовно съживление на България. Искайте да измета България от грабителите. Искайте и ще видите, ако църквата иска, какво ще се случи с грабителите. Защото Той е господар. Не са господарите илюминатите, както нали, ни заплашват. А, илюминати, те какво кажат това е? Те ще унищожат църквата. Нищо няма да унищожат. Господ те ще ги унищожи. Видехте колко са силни и колко са смели. Нали, в Брюксел и в Франция какво стана и се разтрепераха. На времето също така беха решили да унищожат църквата. Тоя план се прави още от времето на Ленин. Не от времето на Ленин, от времето на апостол Павел. Да се унищожи църквата. Няма да се унищожи. Портите адови няма да наделеят на нея. По времето на Исус се събираха да унищожат църквата. Не могат да я унищожат. Няма да стане. И беха много велики. Братския Съветски съюз имаше план да бъдат унищожени всички свещеници, дори всички хористи в църквите да бъдат изтребени. Имаше план. Има го план от един полковник, който е бил началник на 13-ти отдел в КГБ, който се занимава точно с тия работа. Имало е план как да бъдат ликвидирани. Гръмна Чернобил и те се паникьосаха и до тук. Видяха, че не може да се бориш с всемогъщия. Не може, не става. А Господ предупреди, ще натрупам радиацията на главите им да не избиват активните християни с изотопи. И веднага ме извикаха там Румен Николов, майора. Абе, ти ли си новия пророк, бе, какви глупости говориш? Ами ще видим и глупостите. Какво стана? Що сега не дойде да ме попита? Какво стана? Откъде дойде? Какво стана с изотопите? И сега ги омаложават, казва, няколко души са загинали при... Нали днеска сме 26-ти? Да, 30 години. 30. При взрива са загинали, вика, няколко... Няколко десетки ли са загинали? Много. И казахме, че те първо ще загинали. Ама имаш информация, некъде в интернет, че са загинали 5 милиона души. 5 милиона са загинали, не веднага, но след това всичко се е разболяло, облъчева болест и са си заминали хора. Няколко десетки, т.е. 50-60, 30-40 души са загинали. Защо се омалужава? А пак да кажат, е голема работа.
нали, Чернобил. Голема работа е, да. Кажи, Панчо. Нещо искаш да кажеш? Бомбардировката в Хирошима все още загиват хора. И още продължават да загиват от радиацията, да, така е. Жалко за тия човеци, защото не послушаха. Не послушаха, че не може да бъде унищожена църквата. Ако веха се вслушали, нямаше да стане Чернобил, сигурен съм. Но понеже не послушаха, се случи това. Ще натрупам радиацията на главите. И ако не беха чули, грях не биха имали. Но те чуха и вместо да се замислят, и вместо да предадат там нагоре, а те знаят, защото аз знам, че мен ми слушаха, нали, има хора, Бог беше ми открил, че са агенти на КГБ, на руското разузнаване и са ми приятели и са около мене се въртат. И Бог ми ме предупреди, тая жена е агент на КГБ и тая жена, и той е агент на КГБ, не ги изобличавай, върви с тех, това, което знаят, те предават, нека знаят. И когато това го казах на брат Лазар, това е глупости. Един ден имаше конференция в НДК-то и той ми се обади по телефона и ние си говориме двамата по телефона, обаче говорихме повече от половин час и му казвам, Лазаре, в НДК има конференция, айде да отидем на конференция. Е, ние си я направихме по телефона конференцията. И телефона се прекъсва и чувам на руски език. Но кончайте наконец. И аз го питам, Лазаре, чули бе? Чули, че ни послушат руснаците? Кончайте наконец. И от тогава той млъкна. Какво кончай? То му е писнало да ни слуша един час, да си говорим, бърборим, обаче е задължен. И понеже чуха предупрежденията два пъти и не послушаха и не се замислиха, грехът им остава. Бог ще ги пита в съдния ден. А вие чухте ли, че имаше предупреждение, че ще натрупам радиацията на главите? Ама ние не го повярвахме. Е, да сте го повярвали. Да сте го повярвали. Чуха ли фарисеите, че ще убият сина? Чуха го. И ще ги пита в съдния ден, вие чухте ли, когато Исус ви предупреди, че ще убиете сина? Еми чухме, защо не го послушахте? Еми не му повярвахме, не знаехме, че той е сина. Не знаехте ли, не видяхте ли чудесата и знамението, което извърши в последния ден? Много слепи, хроми, сакати, които беха в храма, последния ден ги изцери. Защо не се замислихте? И тогава народът започна да вика Алилуя, Осана, кажи им да млъкнат. Ако тия млъкнат, камъните ще проговорят. Така е. Ако ние млъкнем, камъните ще проговорят. Защото Бог държи Вселената в ръцете си. И сега се стараят да осквернят младежите и децата да ги... На бебетата череп и кости, на обувките и на дрехите. Какво е това? Това е умишлено се прави. Горко им на тия художници. Горко им на тия производители на обувки, на дрехи и на тениски. Горко им ще горят в ада. Ще горят в ада, защото оскверняват народа. Горко им. Нека да чуят. И чакат да им върви бизнеса. Верно е, че някои беха им казали на тия производители, ма какво правите вие бе, кой ще го купи това? О, народа е прост, вика, ще види, че ще ги купуват. Народа е прост, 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 ще ги купуват. Ама кой ще купуват тия черепи? Ще ги купуват. И ги купуват. Купуват ли? Да. Купуват ги. Купуват ги. Защо? Еми, защото е модерно. Един от друг. Като бех в Египет, една жена, там имаше около десетина търговски представители, но и всека фирма си имаше представител. Балкан Карс има търговски представител.
ДСО монтажни търговски представител, ЗММ търговски представител. Един продава стругове, други електрокари, други. Русе имаше някакъв завод за селско-стопански машини, си имаше представител. И жената на един търговски представител дойде в търговското представителство с червен панталон. И от Пловдив, това, който беше сервизен техник на Подем, казва, утре всички жени на търговските представители ще бъдат червени панталони. Викам, глупости, викам. Атанасе, какво говориш, бе? Абе, моля ти се, изслушай ме, бе, сега че виж какво става. На другия ден имаше някакво състезание по волейбол ли беше, или баскетбол, май волейбол, и българите, нали, сме добри, играят с Египет, и ни закараха всички българи да отидеме там на игрището. И като отидахме на игрището, пошлаха да идват един по един народните, тия търговските представители, и до мен стои моя колега Атанас и вика, гледай, първата пристигна червен пантал. Втория търговец, жена му, оп, с червен пантал. Оп, с червен. Абе всички, абе какво е това? Какво е? Мода. Тя е въвела модата. Ярко червен панталон. Защо е така? Ами защото хората не разсъждават. Не разсъждават. А това не трябва да бъде в църквата. Християните не трябва да се водим и по тия модели. И ние ходим и по къщите. Ето и вчера бехме и онзи ден в Ветрен дол, там в Пещера, едно момче. Момиче, едно момиченце на 15 години ли беше, с 4 големи черепи, е тук, 2 черепа тук и отдолу още 2. Грозни, целото това е черно и то трепере от страх и казваме на майка, ама защо сте му купили това буклук, бе? Това ли ще го направи красиво това дете, бе? Той е 15 годишни с тия черепи. Свали ги веднага. Свали ги веднага. Казвам това, за да знаете, и казвам, момиченце, за да имаш тия страхове и нощно време да си стряскаш, си извършила окултни грехове. Викахте ли дама пика? Еми да. Участвали спирите? Ами да. Оттам идва проблем. Майко, ти защо не питаш дъщеря ти къде ходи и какво прави? Сестра Мария доведе Антинея дома и аз се питам, участва ли спиритичен са? Не. Викахте ли духа? Не. Това прави? Не. Извена си удари главата на масата, почна да плаче и сестра Мария ми каже, Ани, какво ти стана, бе? Викам, остави, а нека си поплаче. И тя остави, поплака си. Кажи сега какво стана. Ами вика, стана, ти като ме питаш, аз отговарях, не, не, не. И за тебе виждам Исус Христос. Ме гледа в очите и с една група ангели и казва, защо го лъжиш? Ти не лъжиш него, лъжиш мен. И докато лъжиш, не мога да те освобода. Трябва да кажеш истината. И вика, участва ли спирит? Да. Вика, иди духове, да, и сестра, ма как може би ти си израснал от... Еми майко, събрахме се ни с ученички там и викахме духа на не знам кой си. Майки, интересувайте се какво правят дъщерите ви. Бащи, интересувайте се къде ходят синовете ви и какво правят. Какво правят? И после пищите, олеле, откъде тия стрихове? Защото е писано, тия, които се занимават с тия окултни практики, ще имат страх, където няма страх. Ще имат страх, където няма страх. Нали, седат в една стая, не има никаква причина за страх. Те треперат от страх. Защо? Защото са викали нечисти духове. Защото вместо да отидат на нивата да работят, те са отишли на професор Денев. Професор беше ректор ли, декан ли там на Духовната академия, ме покани от тех
Ние си говорим и по едно време дъщеря му, 9-ти клас ли беше, 10-ти ли, пристига. Дъще, къде ходиш? Е тук в беседката. Какво правихте там? Викахме духа на Хитлер. Той се ядосава. Как ще викате духа на Хитлер, бе? Аз съм декан тук на университета по богословие, дъщеря ми вика духа на Хитлер. Ма ти не знаеш ли, че не трябва да се... Еми, татко, знам, ама ние се събрахме там ученички и поне се говори, че може да има война и решихме да проверим дали ще има война и извикахме Хитлер да ни каже дали ще има война. Ма как ще викате Хитлер, бе? Това не е Хитлер, бе. Разбирате ли какво става? И после това момиче ще пищи, ще го боли главата, ще си страска нощно време. Ще има и други проблеми. И ние говориме, говориме, говориме и никой не ни чува. И казва, ами те са младежки работи, ами те са детска работа. Не са младежки, не са детски, това са бесовски работи. Бесовски. Когато беше болна, се разбола трети път Павлина Барковска и аз отивам там и казвам, виждам трима бесове, тук я атакуват и я бият. Три дяволи я бият и те излизат от вас. Извикай дъщерята. И гледаш ли на карти? Гледам. Гледаш ли на кафе? Гледам. Тя, ма как може да гледаш? Остави момичето. Гледаш ли? Да. Викахте ли? Духове? Да. Молих ми се за нея. Имаш ли страхове? Имам. Молих ми се Господ освободи това момиче от страховете. Викам, извикай сина ти. Обаче мъжа и каза, сина ми няма да го разпиташ, няма да се занимаваш, това са младежки лудори. И щом са младежки лудори, довиждане, и сутринта жена му почина. Ако беше разкрит тоя демон от сина му, а и от него, и от мъжа, щеше да бъде освободен. Младежки лудори. Ето ги младежките лудори. Няма младежки лудори. Има сатанински лудори, с които се заквасват децата ви, роднините ви и близките ви. Спасявайте се, докато е време, защото ще дойде време, когато ще викаме и няма да има кой да ни чуе. И така, нещата продължават през тази седмица. А Исус след това ще отиде при народа, ще говори на учениците ще им разкаже притчата, за която царя е поканил. Мнозина, но те са си намерили работа. Един отишъл да си пробва воловете, друг не знам кого отишъл да прави и всеки си намерил работа. И затова отиде по кръстопътищата и насъбрах да се напълни църквата на сватбата на неговия син. Т.е. да се напълни ресторанта и така ние виждаме какви са тия хора, които сме ние в църквата. Тук има ли народни представители между нас? Няма. Има ли министри? Няма. Има ли генерали при нас? Няма. Ама някои генерали вярват. Аз знам, че има някои, които вярват. Кои сме ние? Е тия. Които сме се съгласили да дойдеме на сватбата му и тя наближава. Тая сватба наближава и ще се чуе глас в небето и ще дойде той с голяма сила и власт и ще бъде бърз изобличител към всички лицемери и фалшиви учители и тия, които ми най-малките, най-отхвърлените, презраните, които са се отзовали на поканата, ще влезнат с Божия син.
а другите ще блъскат и ще викат: Господарево, отвори ни! А той ще каже: не ви познавам. Защо? Ама ние бехме пастири, учители, владици. Бяхте. Но вместо да влезнете през вратата, вие затваряхте вратата, да не могат хората да влизат. Вие затваряхте вратите. И сега много хора са разпъдени от църквите. Защото са научили и знаят, че голяма част от пастирите са били агенти на държавна сигурност и са ги предавали, и са давали информация за тия хора, и хората се оплашиха и вече не смеят, бягат, крият се. Кой ги разпъди? Ами тия същите, които затварят вратите на църквите, за да не може. Един от пастирите беха му казали от държавна сигурност: ама така ще разпъда хората, бе, ще разпъда хората. И какво като ги разпъдиш? Дори ключ на църквата и си ходи на Витоша, нали си получава заплатата. Това са му казали в държавна сигурност. Какво като ги разпъдиш? Дори ключ на църквата и ходи на Витоша на разходка. И след това го чух да казва: няма да влеза в небесното царство. Обаче и моя приятел казва: бе, не съм чул такова нещо. А той пред него го каза. Затваряте вратите. Да не сме и ние такива и да плашим хората и да казвам: няма да ходиш на църква, нямаш работа там, пази се. И ги изобличава по-натам, ние ще си ги прочетем тия събития до разпъването, тия дни до четвъртък ще бъде, утре ще го арестуват, четвъртък ще бъде съден, в петък ще го убият, в събота е в Исус отива да проповядва на... Сега и тук искам да се разбереме с тия думи. След покаяние, а след смърт няма покаяние. Нали е така? Ама не смеете да кажете. А Исус отиде в ада след смъртта си да говори на ония, които беха непокорни по времето на Ной. По времето на Ной Исус отиде да проповядва в ада. Та тия, които са мъртви, да оживеят за слава Божия. И сега, нали, евангелски църкви особено, няма, след смърт няма покаяние. Няма, ама защо отиде той да им говори? Нали, няма. Брат Петре, къде го пише това, да си няма прочитаме? Е, сега ще го прочитаме. Ама тия работи не ги четат, прескачат ги. Моите мили братя си избират какво да четат, това, което им харесва. Дето се казали на брат Пламен: абе, това се отнася за коринтяните, не е за нас. Ми дай да отрежеме посланията до коринтяни, щоб се отнася за тех. За нас се отнася, за всички се отнася. Той, с главна буква, ама отгоре ще прочетем малко. Къде? Това е
първото послание на апостол Петър, втората глава, 21 стих. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за нас, като остави нам пример, за да вървим по стъпките му. Той не стори грах, нито се намери лъст в устата му. Кога го хулеха, той не отвръщаше с хула. Кога страдаше, не заплашваше, а предоставяше това на праведния съдя. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, така като умрем за греховете, да живеем за правдата, чрез неговата рана се изцелихте, защото бяхте като овци. Впрочем, не е това, извинявам. След като се очи из душите зря като възродени, не от ледно семе, защото всяка път като трева, защото къде беше това, защото? Да, ще го намерим, спокойно. Вие се вържете. Айде, помогнете ми, тук беше в Първо Петрово. Връщаме назад, като послушни, заради това възлюбени, като препишете честата, като знаете, че не следни неща. Да не бъркам нещо. Да, посланието на Петър. Дали не са го изстрели и тия? Още от 19, даже да видим 18. Понеже и Христос, за да ни заведе при Бога веднъж, пострада за греховете ни, праведник за неправедните, бидейки умъртвен по плът, но оживя по дух, с който дух той, като слезе, проповедба на духовете, които бяха в тъмницата и които някога се не покоряваха, когато Божието дълго търпение ги очакваше в дните на Ноя, при строенето на ковчега, в който малцина сиреч 8 души се избавиха от водата. Образ на тая вода е кръщението и по-надолу, тъй понеже Христос пострада за вас по плът и вие се въоръжете със същата мисъл, защото който е пострадал по плът, престанал е да греши. Та в останалото в плът време да живеете не вече по човешките походи, а по волята Божия. Защото стига дето през миналото време на живота вършите волята на езичниците, които се бяха предали на разпътство.
Затова те се и чудят, че вие не припкате след тех. Затова именно и на мъртвите беше благовествано, за да бъдат съдени по плът като човеци, а да живеят по Бога духом. Чувате ли го? Затова именно и на мъртвите беше благовествано. Нали, горе това е трета и четвърта глава, но който той, като слезе, проповедва на духовете, които бяха в тъмница, които някога не се покоряваха на Божието благовестие. Ето. И казваме, няма. Е, няма, ама ето, че има. Ето, че има. И ние създаваме учения. Създаваме учения и се чудиме, и се препираме, и се караме. Моля? Четвърта глава, първото послание на апостол Петър, шестия стих. Затова именно и на мъртвите беше благовествано, за да бъдат съдени по плът като човеци. Те са да нямат плът мъртвите. Плът, те имат душа, имат дух. Нали, аз сънувах сън, че моя колега Иван го срещам и се радвам и казва: е, Иван, е да си жив и здрав. Той вика: не мога ни да съм жив, ни да съм здрав. Защо? Ами, защото вика, аз нито ям, нито пия. Мъртвите нито ядат, нито пият. Затова сега, като става време за тия задушници, не дайте слага там на гроба ядене и пиене, защото нито ядат, нито пият. А те виждате ли сега, мъртвите? Моля? Чакай, че да видим кой дава звук тук. Ало. Кажи. Да. Кажи, Тодоре, ама съм на Авона. Неделя на Бачо Киро. Ама не може, на Авона съм, сега не може да говориме. Бе. Да. Получиха. Е, в неделя, добре. 10 часа ли? Съпруг, да, добре. Айде, добре, да сте живи и здрави. Ще се молим и за вас. Чао. Тодор от Горна Оряховица. И искам неделя по-рано да отидем, да ни запознаеш с годеницата. Ще се венчава момчето, Бог да го благослови. Намерихте ги? Шестия стих. Затова именно и на мъртвите беше благовестено, за да бъдат съдени по плът като човеци. Защото те там в ада не имат плът. Плътта е тук в земята. И за всеко нещо. И затова не трябва да се препираме, като не сме ги прочели тия работи. В 6 стих пише за Сара. Да? 15 стих, 20 стих. Казва 6 стих. Да. 20 стих. Ма четвърта глава. Трета глава е от 18 и 20. 20 е фактически, които някога не се покоряваха. Когато Божието дълго търпение ги очакваше в дните на Ноя. Тие, които са били изтребени от под топа, Господ отива в ада да им говори да се покаят. Добре, там къде червеят им е умира, не ли пак в плота им? Ма те още не са осъдени. Ада е предварителен арест. А ония, които са похулили Бога, Святия Дух, те директно заминават за геената огня. За тех нема, той казва, нема милост ни на този свят, ни до бъдещия свят. Е, после тия добиват нова плът, която не умира и червия не умира в нея.
Ами придобиват, защото всичко ще бъде възкресено. Всички ще възкръснат. Ада ще върне мъртвите. А морето ще върне мъртвите и те ще възкръснат. И всички ще възкръснат, че застанат през големия бял престол. Може ли, аз пак да се върна? Да, пак. Сега да пише ад, пише тъмнина. Ами света да не е тъмнина. Защо трябва да го приемаме, че за ад да става въпрос? В бездната, в... Къде пише? Е, тия, е добре, де, къде са тия от по времето на Ной, дето са изтребени от... А, къде са те? Те къде са? Знам, че всички, които са починали, душите са им в успокоение. И, и са успокоени тия нечестивци, там крутуват. Като... Знаеш ли какво казва, пише тоя дъно? Ада не е страшен. В ада Бог праща хората да разсъждават. Мен не ме е страх от ада, аз ще да въпада и ще си свиркам и ще си пея. И сигурно е там, сега е видел как си свирка и как си пее. Ама пише, че Исус слезе в места по-долу от земята, където гледи време. По-долу от земята не е като земята живите и предполага. А Шеол какво е, братка? Да, Шеол. Ние не знаем къде се намира упокоението. Сега, вие приехте ли го това или не го приемате? Че става дума за ония, които са били по времето на Ной непокорни, ето го. Които някога се не покоряваха, когато Божието някога, не сега, се не покоряваха, Божието дълго търпение ги очакваше в дните на Ноя, при строенето на ковчега, в който малцина, сиреч 8 души се избавиха от водата. И тука, за това именно и на мъртвите беше благовествено, за да бъдат съдени по плът, като човеци, а да, живеят по Бога духом. И сега ще го изтълкувате, сега ми той ми било благовествено, но Ной ме благовествал. Ама тука горе пише, той, Исус, слезе и, проповедва на духовете, които бяха в тъмница. Ама той слезе с духа си, не с телото си. Понеже и Христос, за да ни заведе при Бога, веднъж пострада за греховете ни, праведник за неправедните, бидейки умъртвен по плът, отиде умъртвен по плът, и който той като слезе, с който дух слезне и проповедва на духовете, които бяха в тъмницата. Това е станало в събота, когато той е слезнал в ада и е проповядвал на уния, които са били непокорни по времето на Ной, а сигурно и на други. Така ли го разбират? Не го, само е страваня, не го разбират. Не мога да. Може да са най-глубовата, ами също го разбират. Може да са най-глубовата и просто те го разбират. Ами мисля... Ама той е написано, бе, сестра, ето тук вика, той беше умъртвен, Исус беше умъртвен. И с духа си, и с духа си, не с тялото си. Много ясно, че не може с тялото. Е да, с духа си отиде в тъмницата, където са затворени ония, които по времето на Ной не искаха да се покаят. Кои са затворени? Те не са с телата си, няма да от времето на Ной до сега, какво ще правят там с телата? Които ги завлече водата, измреха и духовете им са в тъмницата и чакат деня на страшния съд. И той им дава още един шанс. Сега да живеят, то отдолу пише та. Трета глава, 20 стих. Ето ги тия нечестивци, които по времето на Ной когато Ной строеше ковчега, те му се подиграваха. Ама той и днес има такива, които се подиграват и придуват.
Ама и те ще, и те ще идат там. И те ще идат там, ако не се покаят. Пак не ти аз. А? Не мога да разбера добре, а тук, да кажем, обществеността, какво остане на много добре? Нали, за което говорим? Да. А сега от света, където няма да се покаяте и ще се заминат, и те са се заминали много, какво пак ли ги слушат или запретете, за да... Ще има, да. За да има втора... Еми ще шанс. Има. Ще има втора смърт. Всички човеци, живели на планетата Земя, от Адам до Деня на Възкресението, ще бъдат изправени пред страшния Божий съд. Тия, които са в тъмницата, в Ада, Ада ще ги върне и ще ги даде пред Божия престол. Които са били загинали по времето на Ной, и не само те, са завлечени и издавени, има и други издавени. Дали, моряци и други и така нататък. И те, морето върна мъртвите и ги постави пред Божия престол. Тя питаш, имат ли втори шанс всичките тези? Имат втори шанс, според делата им. Ако някой, но има и втори шанс, има и няма втори шанс, защото ако не са били записани в книгата на живота, нямат шанс. Но, да речем, някои християни са имали, са били записани. Но са отпаднали, както сега виждаме, маса хора отпадат. Нема да влезат в небето с греховете си. Нема, нали, цитирам го брат Чико, там вика, много християни заедно от Библията са будат папада. Те си мият, че като цитират стихове от Библията и вече са светци, а живеят като най-големите грешни. И падат и умират и са будат папада заедно от Библията. И ще чакат. И такива хора имат втори шанс. Ако през живота си са вършили вече добрите дела, които вършиха добро, възкръхнаха за добро, и които вършиха зло, възкръснаха за зло и за осъждение. Тогава тия човеци, а не, няма значение, мой цял живот да вършиме зло, важно е да вярваме. Важно е да вярваме. Ама апостол Павел казва, че и бесовете вярват. Е, бесовете си идат ли в Небесното царство? Ами няма да отидат. Добре, брат Петър, а тези, които ще се даде втори шанс, казваш, нали, като отидат пред Бога, на базата на какво ще им се даде той втори шанс, след като те не са си заработили спасението, те не са нищо правили за Бога? Еми не са, обаче Бог и дава шанс. Аз ще ти кажа на какво. В какво ще се състои този шанс? Еми втория шанс е, например, в това. Исус казва, има обещание. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Тия хора са били много кротки, не са повярвали, не са ходили на църква, но са били кротки. И на тия кротки хора Господ ще каже, ела, плес. Защото има, нали, една приказка, такава притча. Имало двама братя. Единият бил много духовен. Новороден кръстен със Святия Дух и проповедвал, ръкомахал, ходил, благовестил. Имал един брат, а брат му се оженил, имал десетина деца и само работел, тичал, садел, копал и целият му живот преуморил се и умрел. И духовника казал, жалко за брат ми, отиде в ада. Но дошло време, т.е. Господ извикал духовник и казал, ела да присъстваш на съда на брат ти. Аз съм присъствал на такъв съд на стринка ми. Ела да присъстваш на съда на стринката. И съдята го пита, ти защо не повярва? Ми имах 10 деца, трябваше да работя това да правя, това да правя и така да правя и не знам кой. Архангела казва, еми, нема време да повярваш, не знаеш ли, че който не повярва, няма да бъде осъден. А ще бъде осъден. Ами знае, който не повярва и не се кръсти, ще бъде осъден. А това е първия така наречения съд на архангелите. Нали, аз съм го видял, това съда на архангелите. И Господ стои отстърна и той не ги съди сега.
ти си за там, ти си за там. И в това време се обажда Господ Исус Христос и казва: този човек не може да бъде съден, защото през целия си живот той не е осъдил нито един човек. Не е осъдил нито един човек. Аз съм обещал, не съдете и няма да бъдете съдени. Ето това слово се изпълнява върху него. И след това се обръща към брат му и казва: а ти, духовнико, понеже си мислиш, че си много праведен, готви се за съд. Защото ти постоянно съдиш другите хора. Съдиш православни, съдиш католици, съдиш баптисти, съдиш ме. Постоянно целият ти живот е само в това да съдиш другите. Готви се за съд. И той се събудил, стреснал се и казал: олеле Господи, благодаря ти, че моя брат не е осъден. Не е осъден, защото е изпълнил една заповед. Не съдете. И той никога през живота си никога не е осъдил, защото не е имал време. Той само е бълскал, работил е до си гори прехрана на децата си и така нататък. Или друг, нали, блаженни миротворците. Те ще се наречат синове Божи. Ама ние, чакай сега, как така ще се наречат синове? Еми Бог го е казал, той каза. Когато двама се скарат, той отива и ги помирава. И казва на един: абе чакай бе, не виждаш и мъжът има хубави качества. Абе я погледни жената бе, тя е добра жена бе, виж как си грижи. Абе помирете се бе. Докато другия духовник, който е много духовен, ще каже: абе я зарежи тая бе, какво ще и се церемониш и сгония бе. Абе я го зарежи това твоя съпруг бе. И кой? Духовника ли ще бъде благословен и он е миротвореца? Миротвореца, е точно това е. Дето той работи. Работи на нивата, ние това трябва да работим. Да носиме мир на хората. Да носиме благословени. И Господ ще каже: понеже цял живот си миротворец и помоляваш хората, ето ще се наречеш син Божий. А не такъв, който се ходи по конгреси и ще казва: конгрес за мир, виновни са, казвам го, нема що, не се притеснявам, че Господ ми откри, че бившия патриарх на България, патриарх Кирил е осъден. Защото той ходеше по конференции и говореше: за да няма мир на планетата, са виновни североамериканските империалисти. Това е патриарха на България. И Господ ми даде сън през нощта, когато той почина, че е осъден. Това ли е работа на един патриарх? Да обвинава и да съди. Кажи, Плава. Мисля, че отговорът за сестрата е това. Тие, които са по времето на Ной, те не са чули за Христос. А и сега все още има места, които не са чули за Христос. И ако се случи катастрофа или нещо, то отиде без да чул въобще. Може би за тези хора ще има някакъв шанс. Да, Словото не пише, че... Ма не е така. Сега... Няма да има човек, който пише за Бога. Ония, които са се родили преди Христос, ще бъдат спасени от това, че са очаквали да се яви Христос. Те са чакали, като Авраам, Исак, Яков, те очакват и другите, и патриарси, и евреи, и юдеи, и израелтяни. Оние, които са били по времето на Исус, ще се спасат, защото са му повярвали директно на Него. А ние, които не сме били по времето на Исус, вярваме, че това, което е писано в Новия Завет, е истината. Че Той е бил, че Той е възкръснал, че Той е умрал за греховете ни. И се спасяваме под това. А ние, които сме записани в книгата на живота и го вярваме това, няма да се явим на съд, защото ще участваме в първото възкресение, ако опазиме дрехите си чисти. Ако се опазиме и не се отречем. Защото Исус го казва, не го казвам аз. А спасен ще бъде онзи, който устои до край. Това са думи на Исус. Защо ти можеш да днеска да си бъде спасен, утре да се отречеш от Исус. И утре да извършиш безобразие. И няма да стане. Тогава отиваш в ада и там, пред предварителния затвор, чакаш. Нали? Аз на сън бех в ада и би казал:
огромни помещения, където са натъпкани душите на предатели, душите на кои беха тия християни, които не са вярвали във възкресение на мъртвите. Те са ходили на църква, ходили са на цветница да си вземат върбичка, ходили са да си вземат червени яйца и козунак и други работи, но когато им казват Исус е възкръснат, как ще възкръсне? Как му е? Абе, нема. Ето, да, аз ви казвам, настоял Гергински там, неговия свещеник, понеже го усетих, че не вярваме, а го пита и той, твоя свещеник, дали вярва възкресението на мъртвите. И Стоил го пита, отец Петре, бе, ти вярваш ли, че ще възкръснем? Абе, Стоил, ти си интелигентен човек, бе. Ма как можеш да вярваш, бе? И това е православен свещеник. Ма как можеш да вярваш? И виж къде ги хвърляме. И на сестра ми една колежка или приятелка, колежка и приятелка, нейният син се удави в язовира, ако не се лъжа, и тя попитала свещеник: отче, има ли надежда някаква след смъртта? Той е погледнал и казал: абе, госпожо, вие сте интелигентна жена, нали виждате къде служихме сина ви? Няма, до тук е. Кметицата на Долно Камар, тя се качва във влака и имало е погребение. И свещеника ме познава там и вика: Пепо, ела тук да си говорим. Викам: ко стана? Абе, вика, погребахме, вика, на сина на кметицата, и като свърши, нали, погребението, тя дойде при мен и вика: бе, отче, има ли някаква надежда след смъртта, някаква надежда? Ами, вика, ти не чули това, което прочетах? Братя, не искам да не знаете за починалите, за да не бъдете безнадежна като невярващите. А тя му отговори: е, да, ама аз съм невярваща. Е, какво да правя? Повярвай и ще имаш надежда. За да не бъдете без надежда като невярващите. Записано е. Те са без надежда, но вярващия има надежда. Не знаеме. И сега ние се питаме, откъде на къде Бог ще им дава втори шанс на еди кой си е. Ама това е негова работа. Ама това е Бог. Той е Бог, може да каже, всички жители на град София ги спасявам. И вие, че му се възпротивите ли? Кажи. А, така. Когато почина Людмила Живкова, една нейна приятелка, Ана Денева, ми казва, сънувах Людмила Живкова, че ми казва: и аз вярвах, че Исус е Син Божий. Вярвах, но не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. Никога не съм се причастела. А какво казва Исус? Който не яде тялото ми и не пие кръвта ми, няма дял с мене. Няма дял с мен. Моля? Те е втори шанс, за който говорихме. Преди това, те не са никога взимали, нито Господна вечера, нито нищо. Е, не са, да, ама след като е дошъл Исус вече, и който не иска, какво му казаха даръжи учители, 70-те учени? Тежко е това учение, кой може да яде тялото му и да пие кръвта му? И се разбегаха, и той се обърна към 12. И вие ли искате да си отидете? И апостол Петър казва: учителю, къде да отидем, при тебе има думи на вечен живот. И сега ние, понеже стана дума по-миналия път, че уредяли са тук столовете. Ама отивайте си, на мене ви трябва количество. На мен ми трябва качество, тия, които са тука, да вярват на това Евангелие. А не да се натрупа, да се задушат тук и вънка да излеят и да се хулят и да се псуват. Да повярват, колкото повярват. От Исус се разпръснаха, то от мен ли няма да се разпръснат? Какво се чуди? 12 души останах. Тежко е това учение, не може да го слушаме и не може. Ми не може. А който го слуша, печели. Това е. Кажи, Пламене, дишката. Днес се разнася благовестието на всекъде. Благовестието се разнася на всекъде. Да. Но някъде на Северния полюс или в някакво време, където още не е стигнало, и някой бушива. Осма, не, така. Римляните още първата ли глава беше там?
Трета глава. Без извинение си, който и да си. Защото трябва да погледнеш на творенията и да кажеш, абе как са на тая работа, абе кой направи това човек, бе? Кой направи окото, бе? Ма кой направи това ухо, ма кой направи творенията. И те говорят за това творец. Ти си задължен и сега, понеже има такива учени, фалшиви учени, които натъпкаха главите на българите, че всичко това се е сътворило само. И хората казват, много по-голема вяра е необходима да повярваш, че окото се е направило само. Много по-голема вяра има, за да вярваш, че сърцето се е направило само. Ма не може да се направи, има си творец. Знаете, за този пример там с един часовникар, където говорили там с един негов посетител, не си спомням точно как беше, но един я вярва, другия не вярва. И часовника му е развален и го носи при часовникара. И той му казва, ма той часовник, кой го е правил този часовник? Бе не знам. А как така не знаеш? Природата го е направила. Занеси го на природата да ти го поправи часовник. Може ли часовник да съществува без часовникар? И какво искаш да кажеш? Ти цял живот му убеждаваш, че цялата вселена тая е като един чудесен часовник, в пълна хармония работи и няма творец. Сама се е натворил. Сама се е сътворил от само себе си. И не може да се сътвори сама от себе си. А какво беше там пък за... Людмила. Моля? Людмила. Да, да продължим за Людмила. И аз си молих, Господи, какво стана с Людмила Живкова? И сънувах, че съм на стадион Васил Левски. И Людмила пристига заедно с майка си. И Людмила, ама игрището не е игрище зелено, а е такъв басейн, воден басейн. И там влезе вътре в басейна, потъна и изчезна. И майка й дойде при мене и ме пита, може ли Людмила да бъде спасена? И аз чух глас. И аз казвам, Господи, може ли да бъде спасена Людмила? И чувам глас от небето, може. Може да бъде спасена. Ако фамилията Живкови върне половината от краднати пари от държавата и ги раздаде на сиромасите, на ония, които са болни от рак, на които са болни от рак и на болниците, които лекуват болните от рак, за да търсят универсално лекарство за лечението. Може. Фамилията Живкова ще върна ли парите? Никой. Захей върна ли парите? И какво каза Исус? Тоя ден, тоя дом не стана спасението на тоя дом. Господи, каквото съм откранал, всичко връщам. Четирикратно връщам, не половината. Четирикратно. А тук Бог поставя на фамилията Живко и половината пари да върнат. Не всичките. Да върнат половината. Какво са заграбили? А те си знаят какво са заграбили. И не само те. И нека чуят всички богаташи. Защото утре Господ си ми каже, виждаш ли тия мои синове и дъщери, къде живееха с 180 лева пенсия? Ти можеш ли да живееш с 180 лева? Можеш ли с 200 лева да си плащаш ток, вода, квартира, храна, облекло с 200 лева? Можеш ли да живееш? Абе не мога. Еми тогава, защо толкова грабеш? За какво ти е това да станеш милиардер? Вие знаете сигурно какво става в Кишинев. Може би знаете, бе. Некъв милиардер има там, а народа гладува. Между другото, коя беше тая държава, бе, Кишинефия столица? Молдова. Молдова е на последно место по жизнен стандарт в Европа, а ние сме пред нея. Значи ние сме по-напред, ама те са на последно место.
И сега тия милиардери там и народът троши всичко, нали, бие и полиция и всичко, и вътре е такова в тишине. Защо? Е, защо така, Господ ще ги пита тия милиардери? За какво ви беха тия милиарди, бе, момчета? За какво са ви тия милиарди? Откъде ги вземахте? Откъде ги вземахте? Ограбили са банки, ограбили са народа там, натрупали се. И сега, ама ние спечелихме. Как ги спечелихте? Като продавахме вестници, нали така? Едно време тук се говореше, един отишъл в Америка, продавал вестници и станал милиардер. Ами как ще станеш милиардер, бе? И Пламен познава едни, дето предаваха вестници в Лион, Косио и други, станаха милиардери. Едва свързват бата края горките. Не знаеме, то е Бог. Ако Бог каже на най-големия грешник, какъв грешник беше този злодееца на кръст? Убиец! Господи, спомни си за мене, кога дойде в царството си. Днес ще бъдеш с мен в рая. Кой го казва? Исус. Можеш ли да му противоречиш? Ами не можеш то. Защото той е господар на Вселена. И ние казвам, то няма да влезем в небесното царство, то не вяра, то антихрист. Ама Исус може да каже, айде, ела при мен. Да, ама той каза на другия, ние се го заслужаваме. Е, да, призна си греха, призна, че е грешен. Призна си, освен това изповяда, че Исус е Син Божий, вярва, че Исус ще дойде, че ще има възкресение, за разлика от тия, които ви говоря в Ада, че видях огромни зали, в които са натъпкани душите на уния християни, които не са повярвали, че Исус е възкръснал. Те са живели цял живот християни и са ходили на църква, нали? И са се радвали на възкресение, на рождество, на всичко, но не са повярвали, че Исус е възкръснал. А ако няма възкресение, казва апостол Павел, празна е вашата вяра. Празна е и нашата проповед. Ако човек не вярва възкресението на мъртвите, вярата му е празна. Може да вярва, че Исус е велик учител, че е велик философ, че не знам какъв, но вярата му е празна. Защото това се различава християнството от всички останали религии. От всички. Нали, будистите вярват, че се прераждат на принцове и принцеси и накрая станат богове. Няма да станат богове. Добре, напред на времето, ако имате... Ето, виждате ли сега? Моля? Сега виждат ли ни? Да. Да, виждат ни. Сигурно. Сигурно. Ама не спят някъде. Една сестра ме пита, като тебе, вдовица. Брат Петре, мъжът ми е починал, вижда ли ме? И аз викаме, виждате, по всеко време на денонощта и тя вика, ау! Ау! Нема ау, бе, сестро, виждат ни. Една сестра, Ани Петрунова. Ани Петрунова. Почина баща й. Първо почина майки. След това баща й падна от покрива на един блок там в Младост 1. Те живееха там до окръжна болница. И тя се молила, Господи, виждат ли ни, могат ли да видят какво става сега при мене, в стаята ми, моята майка, моя баща? И сънува много интересен сън, че стои пред един екран. Тогава нямаше интернет. Нямаше такива, това беше преди 50 години. И казва, стоя пред един екран и виждам майка ми и баща ми. Седат на клавиатурата и натискат планета Земя и се вижда, се върти планетата Земя. Европа, Европа, България, вижда се карта на България, София, картата на София. По-надолу. Младост 1. Вижда се целият квартал Младост 1. Блок 7 или 8. Ето го блока. Апартамент 37. Апартамента вътре се вижда.
и ние с мъжа си говорим и децата около нас. Ето това тя го е сънувала. Че се вижда. Човека е могъл да го направи, нали? Като търсиме и намираме, ето чак може на северния, на южния полюс. Отиваме, пишеме южен полюс и гледаме южния полюс. Е, Бог не може ли? При него не е точно така, ама ни виждат. Аз вярвам, че те ни виждат. Брат Петър, може ли нещо да кажа? Кажи. Тя бърза и се притеснява, че стана на кръсно. Аз искам да кажа, защо да не се занимаваме с неща, умрелите. Господ ги върши. Ние да се занимаваме с Словото Божие, където пише ние какво трябва да правим, за да се спасим. А нещата, които не зависят от нас, а са си Божия работа и Той ги върши, кого ще спасява и какво ще прави, това... А, трябва се, трябва, защото ако Той... Защо? Чах. Как ли на тебе, защо те интересува? Не, я интересува дали... Дали баща и дали дядо и дали... Вижте сега. Иисус Христос каза на апостолите. Много неща искам да ви кажа, но не можете да ги приемете. Защото сте тъпи. Защото сте тъпи. И казва, защото сте тъпи. Точно така е записано. Защото сте тъпи, не може да ги приемете. Много неща може да ни каже Господ. На мене много неща ми е казал. И аз когато ги казвам, на роднините, на сестра ми, на баща ми, никой не ми верва. Сега Румяна, Норчето е чела от, по пътя към Исуса. И тя ме познава ли ме? От вчера ли ме познава? От кога ме познава? От 10 години. Молих ми се за нея, оправи се, почна да работи всичко. И от време на време се препира. Не си брат. Брат Петър, ти не си прав. Тя е права, аз не съм прав. И сега е прочела там, че Господ ми е говорил и казал, излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Народа български загива от липса на знание. И ние сега ще си говорим за работи, за тия звония, а народа не разбира и не знае. И тогава, вика ти, тя ми преди малко се обади, нали, преди да дойде. И ти вика, защо се опъвал и не си искал да излезеш да говориш на народ? Ми защото, казвам, има пастири, има владици, има патриарци, папи, те да говорят на този народ. Мен кой ще ми чуе? Патриарха ще излезне там и ще каже на целия народ да се покая. На мен кой ще ми чуе? Не, ти ще говориш. Нека да говори брат Никифор, знаеш го, нали? Никифор да мълчи, а не? Нека говори брат Георги. Брат ти Георги от Баптистката църква да млъкне и да не говори, защото ще пострада. Нека говори един кой си от Бачокеро, да не говори да мълчи. Господи, нека говори сестра ми и сестра ти да не говори. И аз тогава дигнах ръце нагоре. Господи, защо аз да говоря? И той отговори. Защото ти добре ме познаваш. И сега Нора ми казва, ма ти верно ли добре познаваш Господ? Еми той казва, че го познава. Той казва, че аз го познавам. И казва, аз да говоря. Обаче човек, ти ще мълчиш. Председателът на дирекция по вероисповедание. Върти ми на телефона и аз се обадя, кажете. Абе на тебе, кой ти е дал право да проповядваш, бе? Викам, Бог. Ти знаеш ли с кой говоря? Викам, предполагам, с някой комунист или антихрист. Кой може да се противи да не се говори за Бога? Ще ти дам аз един комунист. Аз съм Иван Желев, председател на дирекцията по вероисповедание и ти забранявам да проповядваш. Не можеш, викам, да ми зориш. Как така не може? Ба не можеш, бе, човек, бе. Ма не можеш, ти си председател на дирекцията и не... Ти нямаш право да проповядваш. Имам. Бог е казал да проповядам.
И след няколко дни излезна в пресата досието на Иван Желев, агент на Държавна сигурност. И го свалиха след няколко дни, той вече не е председател на дирекцията. Защо? Защото Бог като каже, той поема отговорността. Иди кажи на Рангел Величков, че не е никакъв християнин. Той е капитан от контраразузнаването и се е вмъкнал между вас. Кажи му, и аз му казвам. И моите колеги, абе ще те убият, бе, ей, ще те убият. О, Бог поема отговорността, бе, Господ ме пази, как ще ме убият. Нема да ме убият. Разбирате ли? Когато Господ те праща, когато ти тръгнеш в името на Бога и кажа, аз ще вървя, аз ще правя, ама не си призван, не си пратен, не върват нещата. Когато ти си пратен, нещата върват точно. Това е положението. И затова има много неща, които Господ иска да ни ги каже. И Той казва, искайте, до сега нищо не сте искали. Искайте да ви кажа. Ама ние не искаме. Ние искаме да ни каже, еди, кой си от Америка, друг път от Северния полюс там, в Висарион, или некои трети от не знам къде си. Търчи ме там той да ни каже. А не искаме директно. Господи, моля ти се, открий ми, говори ми. И той ще ти открие и ще ти говори. Търсете Господ, не човеците. Директно иска Господ да ни говори. И когато той ни говори, знаете ли какво става? Казва две думи и ти светва пред очите и разбираш всичко. Само две думи ти казва. И всичко ти светва. А ние може да чуем и говорим 1000, 100 000 думи и нищо да не мога да разбера. Когато Бог говори. И сега Нора е много учудена, че Бог ми е заповядал да говори и тя чак сега е разбрала, че за това аз говоря, защото Бог ми е наредил. И аз говоря. И много хора се опитаха да ме спрат. И които се опитах, всички пропаднат. Защо? Защото Бог ги отстранява. Един по един. Един по един. Няма да говориш, ще говоря. Ако Господ каже, млаквай, ще млакна. Това е положението. Кажи сега, сестра Цецки. Аз ще ви кажа. Ти ми го каза преди да не го казвам. Не знам дали помниш. Когато тук беше още вторник. Да. И поне аз го казвам само пред малката аудитория. Тук, защото нали, да не са... Ти няма да са вътни, знам. Но сина ми, нали, повеше и предумен Боже, и в тази, и в тази, и в тази, на всеки ли, за да види къде е истината. Тони. И се викаше, але малко, какво става, къде да отидеш? Все има неща, които не са как трябва, нали, за християни. Защо така става, защо така, защо така? И аз му казах, Тони, ще се молиш, като видиш какво става по църквите. Какво друго да ти кажа? Ще се молиш, така е, ти ще сложиш, че ще са така нещата. А той ми казва един ден така. Когато веднъж вика се помолих на Господ, Господи, какво става с църквите в България, какво става? Коя е истина на Господи, там да знам аз? И вика, мамо, видях на Бона Боли на Ливада и там брат Петър Петър. Това ми го каза той. Коя е истината, Господи? Къде се говори истината само? А защо не искаше да идва тука? Защото му беше да рече, той път беше му далеч. И накрая нямаше да бъде за нищо. И накрая реши, че трябва да ходи къде му е най-близо. Да. Вили, ще дойдат ли хората? Тук сме отдавна. Тук ли сте? И хората са тук. И чакат. Еми, сега ще се помолим и тръгваме. Ама, вижте какво става тия дебати. 8:30. Айде да се изправим и да се помолим. Кажи, сестрата. Сега се стават ни карта с нощи, като бяхте на църква долу. Да? Като бяхте с нощи. И Мариана на Йордан си тръгна с Патрико. И Патрико се е обадил на тек, на вас тек. Обадил се, че на Мариана, дъщеря и Светелина, където идваш тук с тек, баща си, те получила какво параза. Светелина. Да, ни
А, да. Добре. Да се хвалим, да се добре. Там има една бележка, една сестра. А, ето. Има една бележка. А, нали разбрахте? Това е дъщерята на Йордан, нали? Да, да. На Йордан. Молитва за сват Валентин да оздравее, че е между живота и смъртта, слава на Бога. Валентин. И той би сват на някой от сестрите. Милост за Валентин. Господи, благодарим ти. Малко се разпалихме за тия неща, но в тия неща наистина намираме и истината. И ти каза на апостолите да вярвате на всичко и на тия двамата, които пътуваха за Емаус. Да вярвате на всичко, което са пророкували пророците и са говорили на Мойсей, на пророците и на Евангелието. Да вярваме на цялото това Божие Слово. Господи, прости ни, че понякога се колебаеме и се отклоняваме, но те молиме да ни помогнеш за това синапово зрънце вяра да ни я подариш, да бъде в сърцата ни и при никакви обстоятелства да не се съгласяваме да ни ограбят вярата. Молиме те за цветелина, Господи, и цели ръката й. И цели ръката на това момиче. Не знаем откъде е дошла тая парализа. Моля те, Господи, ако има демон в баща и който е парализира краката му и го е докарал до това състояние, бронирай цветелина и опази и сега и цели ръката й. Благослови Антуан. Не ти помилвай го и целият дом на сестра Цецка. Молим те за Боремира да я разбереш и да я освободиш от дух на лакомия. Развържи я, защото това е дух. Господи, смили се за всеки един от нас, помилвай ни, благослови ни, пази ни, ръководи ни и нека, когато говорим за Твоето Слово, сърцата ни да горят. И когато се молиме, нека Святия Дух да ни изпълва със силата си. Господи, моля те за младежите, за тия момичета 15-16 годишни, където лукавия ги пленява и ги изпълва със страх, развържи ги, освободи ги. Милост, Господи, за децата ти, пази ги от вълци, облечени в овчи кожи. Господи, опази църквите си, смили се за нас, мили от сърце на сърце. Помилвай ни, благослови ни и с нас остани. Слава да бъде на името ти. Амин.